Здравейте и предошли днес тук на тази среща. Ники вече каза достатъчно за формата, на който сте попаднали, така че няма да раздувам повече в това. Минавам директно към това, за което сте дошли днес. И предполагам, основната причина е, че искате да се научите как да разработвате WordPress професионално. Преди да започнем, бих искала да ви попитам колко от вас към момента имат какъвто и да е опит с WordPress, т.е. собствен вебсайт, блог, разработват агенция, фриленсър. Добре, т.е. приемаме, че почти всички сме опитвайте тези ръце. Почти всички от вас днес тук са се сблъсвали с WordPress и са изготвяли нещо, било то за себе си или за клиенти, или за близки роднини и така нататък. А щом сте тук, искате да разберете как и още по-професионално и още една стъпка напред да поемете в своето пътуване, така да го наречем. WordPress сам по себе си, вече бих смело могла да кажа, че съставлява над 50% от всички уебсайтове в интернет, така че там, където сте се насочили, сме да твърдя правилната посока. Самата аз в опита си като разработчик вече над 10 години, все по-често попадам на клиенти, които сами изискват сайтовете им да бъдат на WordPress, т.е. осиновили са или са приели този подход за администриране на своето съдържание. Така че без да губим повече време, директно преминаваме към същинската част на лекцията, но за да се убедите, че няма да ви говоря безсмислици и празнословия, няколко бързи думи за мен. Започнах моята кариера като фронтенд девелопър през 2013 година. Може би 5-6 години ми трябваше, за да разбера, че това, което работи под капака, също ми е интересно, т.е. бекенд програмирането или това как функционират нещата и каква е програмната логика, освен да имаме тази красива визия, която първоначално виждаме в даден уебсайт. Както Ники по-рано каза, през 2018 запознахме с него на един от българските WordCamp-ове. Тази година също посетих настоящия, който се проведе, и юни месец бяхме заедно в Атина, където имах лекция на WordCamp Europe. Някои от вас може би са попадали на статии от Dev Blondy или на видеа от Dev Blondy, като идеята тук е, че вярвайки дълбоко в това, че човек правейки нещо и правейки го добре, може би е редно да връща към общността, към обществото, в което, което го е издигнало като такъв. Така че ако ви е интересно по-късно, може да разкажа повече, да посетите сайта и да разгледате какви са обучителните материали там. И директно на темата, събрали сме се да си говорим за това как да разработваме професионално. Но кое разграничава професионалното от проста инсталация на WordPress или на тема в WordPress? Колко от вас са си купували тема от Envato? Или някъде друга да премиум тема, която да инсталират, да настроят, да конфигурират? Супер! Няма да си говорим за това днес. Също и в тази сфера има професионализъм. Разбира се, не е лесна работа да конфигурираш една WordPress инсталация или може би то е лесно, но процесът, който трябва да предприемете или проблемите, които биха могли да го съпътстват, не са малко. Но това, за което днес ще си говорим, е как вие да създавате теми като тези, не които да закупувате и инсталирате, а да сте хората, които продават тези теми или създават такива теми за своите клиенти. И първото нещо, което ми се ще да обсъдим, е основата. Започвайки от това, че във всеки един WordPress уебсайт ще срещнете със сигурност HTML. Знаем какво е HTML. Ръцете горе, да. Ако трябва да направя една аналогия тук, за хората, които може би не са толкова наясно с фронтенд програмирането, HTML може да наречем скелета, основата на една сграда. С CSS бихме казали какъв цвят да бъдат стените отвътре, каква да бъде фасадата отвън, как да изглежда покрива и така нататък. Докато с JavaScript вече може да кажем да зададем някаква условност, някаква логика, т.е. ако се прибера вкъщи, дали да се дръпнат шторите нагоре, или ако отворя тази врата, коя врата да се затвори и така нататък. Т.е. тази комбинация от тези три, няма да ги наричам програмни езици, защото не всички са, с изключение на JavaScript.
може да срещнете във всеки един уебсайт и не е задължителна съставка във вашия път като WordPress разработчиц. Тоест, не на всяка цена, но от моя личен опит, особено като full-stack разработчик, ви съветвам наистина силно, ако нямате опит с тези изброени три технологии тук, минимум да ги разгледате. Доста често в групи като WordPress България и други подобни падам на въпроси, които са тук как да си променя еди си кой стил на заглавие или на меню и така нататък. И често отговори отдолу са инсталирай този плагин или онзи плагин, докато с минимални познания или поне да знаете какво да търсите по тези теми, всъщност може да го направите сами. Като по този начин, едно ще си спестите натоварване на самата инсталация, ще имате по-отзивчив уебсайт по отношение на зареждане, няма да имате още един плагин, който те първа трябва да проверявате, да апдейтвате, да има предпоставка за конфликти с други плагини и теми и така нататък. Така че съветвам ви наистина да обърнете внимание на тези три технологии. Но нещо, което със сигурност трябва да знаете, ако искате да бъдете WordPress разработчици, е PHP. Ядрото на WordPress е базирано на PHP и без минималните познания в този програмен език би било наистина много трудно да усвоите логиката и да разберете принципите на WordPress. Като сървър сайт език или език, който се изпълнява на сървъра, PHP ни дава възможност да изпълняваме заявки и да връщаме информация на база на подадени параметри. Има различни дискусии по отношение на това доколко PHP е все още актуален, дали се струва да се изучавате първа. Самата аз често попадам в такива дискусии, но съдейки по това, че може би над 80% от всички уебсайтове в интернет разчитат точно на PHP, мисля, че е тук за да остане и няма причина да бъде пренебрегван, особено пък ако възнамерявате да бъдете WordPress разработчици. В вече по-съвременните версии на WordPress, като 6.3, предполагам голям процент от вас са запознати с Gutenberg, блоковия редактор на WordPress, блоковите теми, начина по който вече разработваме WordPress. Там се набляга доста на React, което е JavaScript библиотека. Но отново, базовия минимум, който трябва да усвоите, е PHP. Така. Вече знаейки тези технологии и програмни езици, възниква следващия въпрос. Какъв софтуер да използвам, за да мога да си обезпеча работа с тези езици, работа с тези технологии? Едно от първите неща, които съветвам и мои нови колеги, които идват в екипа, и други хора, с които общуваме, е да се научат да работят с система за версии за контрол на версиите. Или иначе казано Git. Има и други разновидности. Може да проверите, може и после в панела за дискусия да ги обсъдим. Но това, което ви дава една такава система за контрол на версиите, на първо място обезпечава цялата ви работа до момента. Тоест, каквото и да сте разработили, може да сте сигурни, че при един нов апдейт или че при добавяне на нов фичър ще имате бекъп на първо място на това нещо, като програмен код. На второ място може да се колаборирате с други ваши партньори или колеги в работата, или ако сте фриленсър и искате да работите с още ваши партньори, може да го направите, да работите заедно, успоредно по проект. Ще поговорим по-късно малко повече за този тип системи и ще се радвам, ако имате въпроси, да ги обсъдим. Второто нещо, което като софтуер, предполагам по-голям процент от вас също са се сблъсквали вече с него, са редакторите на, т.е. софтуер за редактиране или за писане на код. Множество са платформите или софтуера, който може да използваме, който може да бъде инсталиран на разнообразни машини, т.е. на Windows машини, Linux машини, на macOS, ако използвате по устройства. В случая тук съм посочила Visual Studio Code като мой предпочитан избор и като може би софтуер, към който има най-много екстеншени, или т.е. добавки, които да правят процеса по разработване на софтуер малко по-лесен. Т.е. да ви дописват кода, да ви дават, ако някъде има грешка, да успявате да включите дебъгване, което за PHP е изключително важно като процес, да имате възможност да проверявате къде в процеса по създаване на вашия сценарий за код има грешка, която не ви позволява да продължите.
В случая Visual Studio Code е безплатен, има и други като Sublime Text, Notepad++, който може би вече, поне по мое мнение, губи популярност. Но с всички тези екстеншени и с правилно настройване първоначално на този софтуер, ще имате възможност значително да улесните и да ускорите дори процеса по разработване на апликации или в случая на WordPress апликация. Друг важен аспект при разработването е локалния сървър. Малко по-рано ви споделих за това, че PHP като сървър сайт език има нужда от сървър, за да може да изпълнява своя код. В тази връзка е необходимо да използвате локален сървър. Тоест, на времето, когато поне аз започнах да се занимавам, ползвахме LAMP, ползвахме XAMPP, има MAMP, не знам защо всички така завършват на AMPAMP. Към днешна дата има доста по-съвременни решения в лицето на Local by Flywheel, чето лого съм поставила тук, но има и други отново безплатни, както и този софтуер, които ви позволяват да вдигате WordPress инсталации или да създавате чисто нови апликации в рамките на буквално няколко секунди. Има и онлайн такива. Това, което в случая е полезно, за Local конкретно говоря, е, че ви дава възможност да запазвате едно определено състояние на дадена апликация. Тоест, представете си, че всеки път, когато започвате нов WordPress проект, задължително сте си инсталирали Advanced Custom Fields, да речем, даден плагин, или пък винаги започвате с една и съща тема, или си имате ваши специфични настройки за конфигурацията на WordPress. С помощта на този конкретен софтуер може да се създавате една такава базова инсталация, наречена Blueprint, която всеки път при нов проект просто да си я извипвате и да използвате нея като основа за проекта, над който те първо започвате да работите. Нещо друго интересно отново за Local е, че пък има възможност да създава така наречените Live Links. Тоест, ако вие работите локално и все още не сте мигрирали своята апликация на действителен хостинг, където да може да споделяте линк към клиенти и към хора, които действително трябва да разгледат този уебсайт. Local ви дава възможност посредством вашата машина, разбира се, която трябва да е включена, за да работи тази функция, да споделяте връзки към сайта, така че хора, които искат да имат достъп своевременно, да могат да го осъществят. За стартер темата. Интересна дискусия наскоро попаднах, дали трябва или не трябва да използваме стартер тема, когато започваме чисто нов проект. От моя личен опит го споделям това, тъй като конкретно аз в проектите, над които работя, абсолютно винаги стартираме с изцяло персонализиран фронтенд, т.е. създава се лейаут и усещане и генерално начина, по който уебсайта изглежда като фронтенд изцяло от нашия екип, т.е. не се използва готова тема, която може да закупим от Envato или откъдето и да е. Но въпреки всичко аз използвам стартер тема. Защо? Ами, то е като, да помисля за някаква аналогия, представете си, че сте Audi, да речем, или някой друг голям производител на автомобили. Ако всеки път, когато лансирате нов модел в вашата линия автомобили, трябва те първо да измислите 4 колела ли ще има автомобила, вулана от коя страна ще, 2 фара ли ще има, какъв ще е двигателя. Тоест, това са съвсем базови неща, които определено ви спестяват зверски много часове работа на първо място. И на второ място, дори като начинаещи, ако никога не сте се сблъсквали с така наречените стартер теми, ако гугълнете стартер тема, ще ви излязат няколко. Това е логото на Underscores. Отново в панела за дискусия, ако имате въпроси по повод стартер темите, може да ги обсъдим. Но това, което ви дава, е съвсем базовата конструкция на WordPress, т.е. основните файлове, които са ви необходими, за да работи правилно една WordPress инсталация, които след малко ще разгледаме кои пък са тези файлове. Дава ви header и footer, пак ще ги разгледаме след малко, както и всички необходими връзки към стилове и скриптове, които в последствие вие ще доразработвате и ще прилагате различни, ще добавяте различни функции и функционалности в тях. Дори ви съветвам, ако никога не сте сваляли такава тема или пък никога не сте се
така, не сте се запрятали ръкавите да видите WordPress от какво се състои, да си изтеглите една съвсем базова такава и дори обхождайки всеки един от файловете и разглеждайки различните функции, по мое мнение бихте добили немалка представа за това какви са зависимостите, каква е йерархията на WordPress, какво са WP Query, The Loop, за които след малко ще поговорим и така нататък. И че дори като от чисто любопитство и добавена стойност към тези знания, ви съветвам да се свалите една такава тема, за да разгледате. Но разбира се, повече за всичко това, което сега казах, тъй като в рамките на тези няколко минути със сигурност не може да обхванем всички необходими знания и умения, които са необходими да разработите една WordPress инсталация, може да се запознаете с цялата тази информация на официалната документация на WordPress или codex.wordpress.org, където, макар и малко енциклопедично да изглежда всичко, имате достъп и доста добро структуриране по отношение на информация за различни класове, какво са action-филтри, какви са различните методи, които може да се използват и така нататък. Тъй, че на това може да гледате като своеобразна документация, енциклопедия, където каквото и да ви потрябва, със сигурност ще намерите като най-различни готови функции, на които WordPress се разчита. Прост пример давам, регистриране на custom post type или регистриране на ново меню. Или това дали темата ви може да съпортва повече от едно меню в header или footer и така нататък. Разгледайте, със сигурност ще ви е от полза. И както преди малко ви споменах, макар всяка тема сама по себе си като изглед и като администрация отзад, т.е. какви пост-тайпове ще има и какви плагини има и така нататък, от които е зависима, макар всяка една да е различна, всички те споделят един и същи фундамент. И това, за което преди малко ви споменах, са именно тези файлове, без които една WordPress инсталация не би могла да съществува. Като изключим сайдбар. Имате необходимост от header, в header PHP, в който ще се помещава цялата метаинформация на първо място за вашия сайт, т.е. description, title. Ако имате различни tracking тулове към Google Analytics и мета и така нататък. Т.е. цялата тази информация, която е необходима на роботите, на търсачките, ще се помещава първо в този файл. А в него също така е добре да живее и вашето навигационно меню. Тоест, използвайки един единствен файл и редактирайки един единствен файл, вие ще може да го популирате по всички страници, така че при една промяна, първо тя се отрази навсякъде, и второ там да се повикват всички необходими скриптове за правилното функциониране както на фронтенда, така и на бекенда на вашия уебсайт. Аналогично в футъра може да се каже, че имаме същото, тоест отново извикваме скриптове, които пък е необходимо да се зареждат след като цялото съдържание на страницата се зареди. Т.е. когато имаме изцяло заредено DOM дърво, всички HTML елементи, доста голям процент от такъв тип tracking тулове, маркетинг тулове изисква точно това да се постави в или долу след body tag, т.е. след като страницата е заредена, или пък в header и така нататък. Отново от едно и също място ще успявате да популирате цялата тази информация. Нещо друго, което исках да ви, разкажа е класът WP Query, с който ще се сблъсквате постоянно, т.е. сам по себе си WordPress, още назад във времето, когато е бил създаден, е създаден с цел да бъде блок платформа, т.е. да имаме потребителите на WordPress и създателите с WordPress да имат възможност да създават съдържание, да го класифицират в различни категории, с различни тагове, да може да се търси и така нататък и така нататък. Ами именно този клас ни помага да правим така наречените заявки към базата данни и с помощта на аргументи и параметри към тях да казваме дай ми последните 10 статии от тази категория или пък ми дай всички статии от този конкретен автор. Може да имаме далеч по-комплексни заявки. Като пример, може би, ако вземете един новинарски сайт, който използва WordPress като система за управление на съдържанието,
речем на неговата начална страница, най-горе може да имате акцентни новини. Тоест, това е един маркер за класът WP-Query. Да, или всички новини, които по един или друг начин са били тагнати или с таг, или с custom таксономи, или са в такава категория, така че да се показват новини само от този тип най-горе. Отстрани в сайдбар може да имате новини от друга категория, или пък да са по-стари архиви и така нататък, и така нататък. Тоест, тук имате възможност да правите наистина персонализирани заявки към базата, така че да обслужва нуждите на вас и на проекта, над който работите. Но за да работи WP Query, му е необходим така нареченият луп, нещо много базово за самия WordPress, т.е. посредством този кратък снипет код. Какво правим всъщност? Ако приемем, че тази променлива е query-то или заявката, за която преди малко ви разказах, казваме, хей, ако в тази заявка с тези параметри, които аз съм подала, т.е. примерно всички новини, които са не по-стари от една седмица и са от тази категория, ако има постове, подай ми цялата информация с the post. The post пък сам по себе си или по-скоро луп има достъп до всяка, до цялата информация на една публикация. Т.е. какво разбираме под цялата информация, заглавие, thumbnail или featured image, както сте виждали най-често отстрани в административния панел на WordPress. Имаме достъп до категории, имаме достъп до самото съдържание на този пост, т.е. дали ще е текстово изображение и така нататък. Т.е. комбинирани заедно можем да, ако гледаме на WP Query като на сърцето, това бихме го окачествили като мозък. Т.е. комбинирани заедно успяваме да извлечем информацията, която ни е необходима и да я предоставим, да я подадем на фронтенда на нашия сайт по начин, по който ние решим. Т.е. тук може да имаме в tag H3 ми дай заглавието, в A-tag с еди си какъв атрибут или area label ми дай линка към тази статия, който да се отваря в нов tab. Затова по-рано ви обърнах внимание, че дори минимални познания по HTML ще са ви необходими тук, защото сам по себе си този снипет би ви сипал просто една не много лицеприятна и добре изглеждаща информация на първо място, и на второ място тя по никакъв начин няма да бъде accessible или достъпна за хора с различни нужди, т.е. хора с ограничено зрение, които използват съответно такъв тип софтуер, който да им чете съдържанието на страницата и така нататък. По-рано ви споменах за готовите функции на WordPress, които може да видите в кодекса или в документацията. И ви давам като пример Register Post Type или как да се регистрираме Custom Post Type. Какво представляват самите Custom Post Type-ове? Тук съм ви извадила един скриншот от проект, над който последно работих. За наш клиент това, което трябваше да направим, е да имат различни темплейти за следните категории Solutions, да могат да си правят лендинг страници, да имат case study-та, testimonial или member-и и така нататък. Тоест, Post Type-а сам по себе си WordPress, всъщност какво е пост? Освен стандартната публикация, която съвсем семантично възприемаме като пост, пост са също така и всички атачменти или всички изображения, които качваме, всички менюта, се разглеждат като пост от WordPress. Убедена съм, че сте виждали къстъм пост тайпове в лицето на продуктите на WooCommerce или както по-рано ви попитах за тези от вас, които са инсталирали готови теми, най-вероятно сте виждали, ако е за фотограф, примерно портфолио, ако е за готвач рецепти, т.е. едни малки менюта, които в съвсем празна стандартна WordPress инсталация няма да видите. Изключително полезни в смисъла на това, ако създавате съдържание, което трябва да бъде разграничено първосмислово, на първо място, т.е. самия URL горе, да речем, ако тук имаме test.com наклонена черта solutions, на второ място, ако имаме нужда да ги разграничим чисто визуално, т.е. да имаме различни темплейти за различните пост типове, т.е. ако имаме, ако се върнем на примера с фотографа, ако имаме фотографски сайт, стандартните новини, най-вероятно ще ни съдържат текстова информация, тук-там снимка. Само че ако имаме custom post type,
който да показва портфолио, най-вероятно ще имаме галерия, в която ще имаме снимки, описания към снимките. Тоест, все неща, които няма да присъстват в стандартната публикация. Така че с къстъм пост-тайповете, мисля, че съвсем бихте разширили набор от възможности, които WordPress първо предоставя и второ с малко въображение и зависимост от изискванията на проекта да успеете да създадете действително персонализирано изживяване както за човека, който ще добавя съдържание, защото и това е важно. Един WordPress сайт, колкото и добре да изглежда в своя фронт-енд и за потребителите, които го достъпват, той трябва да бъде не по-малко важно, трябва да бъде достатъчно удобен и за хората, които попълват това съдържание, за контент-криейтерите. Тук съм си отбелязала още нещо да ви кажа преди да минем към дискусията и то е, че през последните няколко месеца работих над съдържанието на двумесечен курс, който се провежда два пъти в седмицата и предстои да започне в началото на следващата година. Така че ако имате желание, може да ме питате след това и да ви разкажа малко повече за програмата, което на практика, ако тук сме разгледали съвсем бер минимума и най-основните стъпки, необходими по пътя към WordPress разработчик, там вече имаме съвсем пълната програма, с която да може да създаваме изцяло персонализирани WordPress сайтове. И без да губя време, минавам директно към дискусията. Thank you.